Това ми е, може би, една от най-болните теми от цялото предаване. Разпада на женската коалиция. Мартин ми писа да ми се извини. Хубави поводи за сълзите в очите ти. Винаги съм казала, че това е най-ценното. Добре, че беше Ралица, която да ми отвори очите и да ми каже, че не, мила, не са точно така нещата, не си преди Маги и Микей, ами си баш последно. Просто те се опитваха да му убедят в нещо, което не беше истина и те много добре знаеха, че не е така. И не знам защо ме мислиха за чак толкова глупава. Кой според теб е най-достоен да спечели от 4-мата останали претенденти? Здравейте, скъпи мои! Вие отново гледате След игрите официалния подкаст на Игри на волята. Преди да започнем разговора с нашата гостенка, искам да ви напомня, че трябва да се абонирате за канала ни в YouTube, където ще откриете всички епизоди, които до сега са минали, както и тези, които предстоят. Трябва. Защо трябва? Защото вие постоянно гледате, а не се абонирате. Какво е това нещо? Нали? Трябва да разбирате кога точно излизат епизодите. Също абонирайте се и за социалните ни мрежи Instagram, Facebook и TikTok. И така. Време е да си поговорим с последната дама, напуснала състезанието. Тя завърши на почетното 5-то място в сезон 6 на Игри на волята. Казвам с огромно удоволствие, добре дошла на Анджи. Добре заварили, много ми е приятно, благодаря за поканата. Как си, Анджи? Добре съм, постепенно започвам да се адаптирам, защото веднага след излизане на... Какво се случва? Любимото ми така. Вълнуваш ли се? Вълнувам се, да. Забравила съм, отвикнала съм какво е, нали, да се снима. Но лека по лека се адаптирам обратно към нормалния живот, тъй като беше много динамично и след излизането ми задачките ме чакаха и трябваше просто да се действа. Какво те чакаше толкова много? Не можа ли да си починеш малко от... Не можах да си взема нужната почивка. Честно казано, усещам, тялото ми подсказва, че имам нужда от нея. Просто ми се наложи, тъй като влязах по средата на много важна сесия за мен в доста важна година, да пропусна изпити и веднага след излизането трябваше да си наваксам. Съответно се отдадах повече на учене и малко забавихме с тренировките. Така. Има нищо. Поне ти казваш, тялото ти е трябвало да си почине. Така че сега е време за храна за ума. Тялото ще се реставрира в този момент. Точно така. Анджи, ти беше наистина на крачка от полуфинала и Мартин те спря, за да стигнеш до там. Кажи ми, ти си го избра всъщност. Съжаляваш ли сега, след като виждаш какъв е резултата, че избра именно него? Не, по никакъв начин не съжалявам, че си избрах Мартин. Толкова много накрая уж всички се борихме точно да ги отстраним по някакъв начин, да ги разделим и съм горда за това, че не се отметнах от думите си, избрах си най-голямото предизвикателство и просто реших, че щом никой не иска да се изправя срещу него, нека аз да съм. Защо да не бъдеш ти? Ти наистина доказа, че нямаш страх от арената и че си готова за битка във всеки един момент. Кажи ми каква беше твоята движеща сила? Честно казано, много хора ми задават този въпрос. Този енергиен източник, който си е вътре в мен, някакси винаги съм си го носила. Не знам откъде идва, как точно се случва магията, но действам доста мотивиращо, освен за себе си, смея да твърдя и за хората около мен. Това много е помагало и на женската коалиция. Когато са имали нужда, точно към мен са се обръщали за такъв тип съвети и смятам, че това е много важно. Когато ти сам не вярваш в себе си, няма кой друг да го направи за теб. Така че смятам, че това е наистина много важно. Не само за игрите, ами като цяло в живота. Категорично подкрепям думите ти. Наистина си вдъхновение за много жени, за много участници, които биха искали да тестват възможностите си на арената и като цяло в играта, защото ти не се разгърна само на арената и като стратег. Благодаря. Но за това ще си поговорим по-натам. С какво мислиш, че ще те запомнят зрителите най-вече? Смятам, че това, че
съм малко по-нестандартна, не само като размери, ами като цяло, като поведение. Смятам, че ще накара хората винаги да си спомнят за мен. Да, може да не съм шампиона с чека, но въпреки това смятам, отличителни черти, които винаги ще напомнят за мен и за моето присъствие някога в игрите. Анджи, нека да разгледаме пътя ти от началото на играта. Твоето племе трябваше да се докаже, да си завоюва мястото, така да го кажем. Познаваш ли се с някой от тях или трябваше много бързо да се опознаете на арената? В интерес на истината се познавах от кастингите само с Силвия и с Миряна. С Миряна наистина само по кастингите сме се засичали и сме обменяли, нали, 2-3 приказки. И даже бих казала, че не е било кой знае какво. Не успяхме да се свържем по някакъв начин. Не знам, просто така не я усетих на кастингите, докато с Силвия още от кастингите веднага канекнахме се и някак си като я видях на арената, просто много се успокоих, че ще съм евентуално с нея в едно племе, докато за другите въобще нямах никаква представа, но така чисто визуално вдъхваха ми увереност, мъжете ни здрави, корави, няма какво да се обърка като цяло, така че бях спокойна, че ще се справим. И нищо не се обърка. За ваше щастие. Стигнахте обаче до платото. Какво е да си там? Радваш ли се, че не стигна отново до тази локация? Ами честно казано, смятам, че не стигнах до тази локация, защото никога не съм имала страх да отида. Не съм се притеснявала. Смятам, че горе-долу се случват неща, които някак си привикваш с мисълта си. Аз никога не съм имала притеснение дали ще ме пратят на блатото. Приемала съм спокойно тази мисъл. Казала съм си, че дори да отида там, ще намеря път, ще излезна по някакъв начин. Естествено, радвам се, че не отидах втори път, но въпреки това не смятам, че щеше да ми бъде проблем. Но като за старт беше си шокиращо. Най-гадно от всичко на мен лично ми бяха комарите. Завиваш се през глава. Няма помагане. В смисъл, това нещо е Направо... поне не те хапят, като си завита през глава. Да, обаче психически не можеш да се отпуснеш. Аз не съм мигнала цяла вечер с едно клонче и така седя, гледам луната и си вея и така ръкомахам и така. Общо първата ми вечер беше безсънна. Безсънна. Предполагам, че не е била само за теб такава вечерта, а и не само заради комарите, и заради вълнението, което сте имали от еуфорията, от победата. Каза, че сте си кликнали с Силвия още от кастингите, но в началото пък имаше така резерви. Коментираше, че Силвия изглежда опасна. Харесваш я, но изглежда опасна. В кой момент реши в крайна сметка наистина да й се довериш и че тя може би е опасна, но не и за теб? Ами, някак си усетих и енергията, усетих и топлината и усетих едно различно отношение към мен и това ме накара да спусна тази бариера, която имах специално към нея и малко, както се казва, да се предоверя и не сгреших. В нито един момент тя не направи или не показа по никакъв начин, че ще ме предаде или нещо ще направи, което да ме нарани по някакъв начин. Напротив, буквално с зъби и ногти се е борила и за мен. Така е. Между другото, сега се замислям, че в този сезон доста двойки се заформихте, като хора, които държат един на друг, се подкрепят и го правят до самото си отпадане, независимо в какъв етап е то. Ти, Силвия, Радо с Каролис, Мартин Добрин, естествено, Микя и Маги. Да. Това е наистина голям Рядко прецедент сте. всъщност, защото в едно предаване е много трудно да се довериш на някой, а вие да се подкрепяте така, че да сте готови да се жертвате за другия е едно безценно приятелство в играта. Това е най-важното според мен, което можеш да извлечеш, защото хора сме, с други хора живеем и мисля, че това е просто най-хубавото. Да имаш нещо истинско, което да си взел със себе си извън игрите.
А по принцип лесно ли се доверяваш на хората? Ами, бих казала, че съм наивна в някои ситуации, даже доста. Но последните години внимавам, честно казано, на кого се доверявам, точно защото бях прекалено доверчива и много съм страдала заради това, пък аз съм си чувствителна по принцип, малко така повече ги изживявам някои неща и почнах да си вземам бележките, защото все пак една грешка, ако я повтаряш 1, 2, 3, 4, 5 пъти и не си вземаш никаква поука, то значи нещо при тебе не е наред. То обикновено така става, като се опариш и се налага да промениш нещо и да станеш малко по-корав, отколкото ти се ще. Кога започна да се заформя тази женска коалиция? Ами, честно казано, моята идея като цяло в предаването, аз си влязах с тази нагласа, че искам да играя с жени, въпреки че извън игрите се разбирам по-добре с мъже и ми е по-комфортно да си комуникирам с тях. Просто знам, че поне за мен нали, е така. Това е ключа. Колкото повече жени има напред, толкова по-големи са шансовете и съответно, за да може една жена да победи, тя трябва да е двойно по-хитра, тъй като физически отстъпваме на мъжете, това няма как да го успорим по никакъв начин. И другото, което отстъпваме според мен на мъжете, е точно тази емоционалност и не толкова рационалност, която ни води в повечето случаи. Това е голям проблем и заради това исках да, ако може да сме повече жени напред и толкова много се борихме за тая коалиция. Кога точно почна да се заформя? По-постепенно бих казала. Не беше веднага от вратата да почнем да се дърпаме за някакви разговори. Някак си просто така и естествено се случиха нещата. Не сме го насилвали да става веднага и на всяка цена. А основателя на тази коалиция, доста зрителите всъщност си мислиха, че е Силвия. Обаче Деси подхвърля едно много интересно нещо в един от епизодите и така вече почвам да разпитвам всяка една от вас, когато дойде от женската ви коалиция. Ти ли си всъщност или Силвия? Основателят на тази коалиция. Не мога да се нарека едноличен лидер на женската коалиция. Бих казала, че си поделяме това с Силвия, защото тя беше лицето на нашата коалиция, но всъщност чисто от към социално, от социалната игра смятам, че имах много, много голям принос за тази женска коалиция. Точно това са нещата, които се случват извън камерите. Няма ги толкова много показани на зрителя и заради това може би не се вижда, но всъщност аз бях медиатора. Винаги, когато е имало проблем, съм дърпала, която е нужно, по колкото пъти е нужно, накрая заедно всички, за да може да се напомня периодично, че е важно да гледаме в една посока, а не сме се събрали там, нали, да си ставаме най-близки приятелки и да си пием кафето. Просто е важна целта и това нещо беше много важно да се напомня. Да, нищо, че сме в изолирана среда. Изключително важно беше така да си имаме беседи за това нещо, защото се забравя. Забравя се. Миряна, защо беше винаги извън сметките ви? В началото беше първия съвет беше много гадно. В смисъл беше ни стресирано, или поне на мен ми беше много стресирано. Още не знаех кое как се случва, свиквах с цялата игра, с цялата обстановка. И най-лесно е в началото просто да посочиш някой, който на този етап е показал някакво забавяне, някаква грешка, която не си видяла от другите хора. И също така аз виждах, че тя пък доста по-добре се разбира с мъжете и евентуално, ако има нещо и трябва да избира, не знаех дали ще предпочете на жените, а пък смятам, че когато има една жена, която да не иска да бъде с жените и ще се озърта наляво и надясно, това по-скоро е проблем за една женска коалиция. Вярно е. И по-скоро
нали, по-лесно е да се разделим с нея, отколкото да се опитваме да я запазим по някакъв начин. А какво правеше Радо, че го обвинявахте така в опити да разедини племето? Защо толкова ви дразнеше в този момент, Радо? Радо е много интересен. Просто той много обичаше да говори. Това в един момент започна да изнервя по някакъв начин. Дори бих казала и мъжете, не само жените в племето. Като цяло всички започна, нали, лекичко така някакви red flags. Да, и да ни напряга. Докато разберем, че той просто е такъв, мислихме си, че, нали, прекалено много е в играта и просто в една изолирана среда това нещо веднага ти прави впечатление, започва да те дразни и няма как да не бъде отбелязано. Освен това той нали, много добре преценява къде, с кого, какво да говори. Както Вики спомена в нейната серия тук при теб, когато дойде, той обича да пуска едни такива тънки мушички, да посява семенцата и просто да гледа какво ще изникне от тях. И често му се получаваше, общо взето. Така. В смисъл, извън камерите сме имали доста разговори с Радо на тази тема. Хитро играеше. Да, хитро играе. Успява да манипулира хората. Добре се справя. И като каза мушички, стигам до момента, в който Вики започна да има колебания, дали да се прехвърли в мъжката коалиция или да остане при вас. Усещаше ли в този момент, че тя се чуди къде да остане? Усещаше се, че има някакви колебания, виждаше се, че се тормози по някакъв начин. Виждахме и тези разговори, които са с Карол и с Калян. Тези неща няма как да бъдат пропуснати, но въпреки това аз много вярвах и на нашите способности. Пак казвам, неведнъж сме водили разговори и се радвам, че в крайна сметка тя заложи на нас и ние жените успяхме да надделеем в тази война, така да кажем, на коалициите. И в крайна сметка... Поли обаче май беше, нали, ключът към тази спойка, тази свръзка. Дойде направи в правилния момент. Абсолютно имахме нужда от Поли. Добре, че дойде Поли, за да може да разцъфнем още повече. И да сме по-силни, защото 4 жени. Перфектната бройка, според мен. Няма кой да ви бутне. Точно. Откъде мислиш, че идваха проблемите между Силвия и Радо? Те до края в общи линии си бяха на нож двамата. Те ми бяха много... Беше ми много интересно да ги наблюдавам отстрани. Много бързо разговорите заемаха как да кажа, от спокойна обстановка. Изведнъж много бързо се нажежаваше всичко, после пак бързо лягаше. Беше интересно да се покрай тях. Защо? Защото според мен те като най-старшите в племето по някакъв начин всеки се опитваше да дърпа, нали, в своята посока, а нямаше как да се разберат помежду си и съответно всеки искаше да наделее на другия. Поне така. Лидер женски от женски пол, лидер от мъжки и това се получава. Добре, да ти също си лидер или по-скоро предпочиташ да си в сянката на нещата, нищо, че пак ги контролираш. Всъщност аз в игрите, благодарение на хората около мен, разбрах, че притежавам тези качества, защото съм го чувала не от един, не от двама, не от трима, едно и също нещо. И всъщност тогава започнах да си вярвам, нали, малко повече в тази насока, че всъщност мога да се пробвам и аз така да контролирам по някакъв начин нещата. И под някаква форма се получаваше. Смятам, че даже е по-хитро да не се набиваш толкова много в полезрението на хората и така по-тихичко, по-отдалече, но въпреки това да се случва по начина, по който ти искаш. Анджи, в Капитанската седмица, в която Силвия
се самоизбра, така да го кажа. Нещата тръгнаха доста зле за нея и всъщност тя остана сякаш сама в племето. Изглеждаше, поне по това, което видяхме, че ти си единственият човек, който се опита да я разбере в този момент. Имаше ли някой друг, който потърси път към нея? За съжаление, не. Мен това най-много ме огорчаваше. Окей, в игра сме, обаче това групово всички да ти скачат, мен лично ме отблъсква. Точно защото знам какво е да си от обратната страна, да си ти този, когато сочат с пръст и да си малко като аутсайдера. И точно това още повече ме накара да застана до нея още по-силно, защото знаех, че тя има нужда от подкрепа. И тази подкрепа в този миг може да намери само от мен. И исках да съм това за нея. И определено, според мен, успя да я вдигнеш, защото Силвия беше се самоизолирала. Тя сама го направи това и до някаква степен я разбирам. Трудно е да съжителстваш с хора, с които не мелите брашно, така да го кажа. А и тя е доста по-емоционална, отколкото изглежда, хората предполагахме. Така е. Да. Това не е въпрос, между другото, сега, но искам да те поздравя за една битка, за която се сещам. И това беше гоненицата. Страхотно темпо наложи. Направо не можах да повярвам как ти наравно с мъжете толкова много им дишаш във врата, че и взе точки. Така, просто те поздравявам за голямата издържливост, която имаш. Благодаря. Това е... Какво си тренирала всъщност, че имаш такава издържливост? Моля те, кажи ми. Визитката ме представя само с един от спортовете, с които съм се занимавала, именно кикбокса. Но преди да се занимавам с него, аз съм занимавала с много други спортове. Като най-много съм отдала на спортното ориентиране. Сега ще разясня малко повече, защото всеки като му кажа спортно ориентиране, какво е това? Аз съм завършила не сега, така че знам какво е, но обясни на зрителите. 10 години съм се занимавала с това. Свързано е с бягане в гората. Имаш си карта, имаш си компас и сте разделени, нали, съответно на мъже и на жени и по възрасти. И всеки маршрут е съобразен с възможностите спрямо пола и възрастта. И по този начин се състезавате кой по-бързо ще събере всички точки. И всъщност спортът е много хубав и много изгражда, тъй като трябва изключително много да се мисли. Там не печели този, който е най-бърз, а този, който най-хитро се е сетил кой е най-бързия път и си е събрал всички точки за най-кратко време. Ето откъде идва твоята пъргавост, твоето постоянство, държеше страхотно темпо и най-вече досетливостта. В кой момент трябва да натиснеш, точно да притиснеш жертвата до стената, както се казва? Когато си познаваш тялото и знаеш как да го контролираш, така че то да работи най-добре за теб. Смяташ ли, че има истина в думите на Радо, когато говореше, че жените се отпускате на резиденцията заради победите, които се натрупаха при вас в момента вече, в който женската коалиция надделя? Ние като жени четирите сме много различни по принцип. Аз мога да говоря за себе си, аз как съм се чувствала. Лично аз нито за секунда не съм се отпускала. Аз живеех за тези битки, да съм на тази арена. Никога не ми е било така спокойно за това, защото сме по-силната коалиция. Напротив, винаги съм излизала за победа и не ми е действало на мен поне по този начин резиденцията или това, че численото преимущество, което сме имали. Добре, значи си по-освободена, не си толкова сериозна в всичките моменти. А защо тогава е толкова лошо да се пеят детски песнички на арената? Много му беше ядосано на Радо в този момент. Това беше абсурдно. В смисъл, получих едно обвинение, че аз като капитан не си успокоявам съплемениците, когато те имат проблем, което просто не можах да го възприема, защото първо аз виждах от какво са тези сълзи. И те нямаха нужда да бъдат... В смисъл, Вики нямаше нужда да бъде успокоявана. Тя имаше нужда да си излее емоцията. И според мен тук беше по-скоро проблема в Радо, че той не можа да разбере
Женската, в смисъл, не можа да разбере... Няма нужда да бъде успокоявана в този Да, момент. не можа да разбере Вики като откъде излиза това цялото нещо. Дори тя му го каза и чак тогава, нали, вече стигнахме до някакъв консенсус, че всичко е било наред в крайна сметка. И че вече няма да пеете песнички на арената. Анджи, когато стигна до капитанската си битка и се оказа елиминационна, очакваше ли такъв развой на събитията? Не, честно казано, бях много мотивирана, много нахъсана. Въобще нито за секунда не ми е минало през главата, че може така да се завъртят нещата. Но както имам много предимства за това, че съм толкова мъничка, така имам и много негативи и в някои случаи на мен ми изисква двойно повече усилия. Това не се вижда от зрителите, но за да мога да върша нещата така, както ги вършат другите, аз трябва да вложа много повече, просто защото няма как по друг начин да се случи. Също така трябва да си прилагам някакви индивидуални стратегии, които да работят само за мен, както примерно е с гъбките. Mm-hmm. Няма как да ги скачам на един крак, защото няма как да се случи. Нямаш такъв разкрач. Абсолютно. И всъщност там много голям проблем бяха самите куки. Докато всички успяваха да слизат с куките, защото успяваха да стъпят на варела, аз трябваше да се залюлявам на тях, да скоча на варела, след което аз, нали, се обръщах, скачах в басейна, за да мога да ги бутна, съжалявам, и падахме заедно с куките във водата и те всеки път бяха мокри, което е проблем, защото сферата също те удря в предмишницата. Самия лост лоста е много тежък, самите сфери те са тежки и докато ги нарамиш и в един момент започва умора, това е нормално. Пък куките, в смисъл, ти не се хващаш директно за лостовете, това е индиректно и го прави още по-трудно и започна лека по лека това да се отразява на моята игра. Много добре те разбирам за ръста. Вярно, не съм чак с твоите размери, но и аз съм фастък в много случаи и имам големи проблеми с точно такива разстояния. И в повечето случаи, когато съм в залата по каскади, например, и трябва да направим нещо, обикновено съм с повече момчета, които нямат проблеми с преминаването на такива препятствия. Но как да им обясня, че късите крака не работят в твоя полза за препятствията? И дори, да, в случая с куките пък за размаха на ръцете и протягането. Какво мислиш за своите опоненти, Венци и Маги? Уникални атлети. Наистина това, което съм видяла и на арената, и сега вече, когато съм имала възможност спокойно да гледам епизодите по телевизията, много силни войни. Наистина на арената железни, с шапка им свалям, за което особено Маги, направо последните епизоди, като гледах, много сърцето ми направо гори, като я гледам. Много желязна е, много и се радвам на нея. Специално. Подкрепяш абсолютно. Женската... Пристрастна съм. Женската част от играчите. Трябва да се подкрепяме. Анджи, в седмицата, в която ти беше капитан, заяви пред племето гласно, че искаш да поемаш отговорност, после се отметна от думите си обаче. Защо? Какво те разколеба? Тук идва най-големия ми проблем в игрите, че аз губих в един момент връзката. В смисъл такъв, започнах да смесвам това, че се намирам в игра и това няма нищо общо почти нищо общо, но нищо общо с реалния живот и всъщност почна да се получава една каша в главата ми. Спрях да мисля рационално, а по-скоро емоционално. И това беше грешка, защото ако отида и не се върна, какво? Обричам коалицията, на която всъщност аз съм дала много голяма дума и ние се подкрепяме и сме нужни една на друга. Просто сме нужни, за да продължаваме да правим това, което правим. И ако не се върна, аз ги обричам лека по лека на гибел. Трябва да мислиш не само за себе си, но и да преглътна това, което направих от емоционалност, да се приземя обратно на земята и да си кажа, трябва да се действа стратегически, не може така. И съответно
си обрах негативите, за тази грешка. Това ли е причината да се разплаче след като видя Каролис на лаптопа? Битката между рационалното и емоционалното в теб. Да, всъщност много ми стана неприятно. Въпреки това не смятам, че той е отпаднал заради мен и заради моето решение. Нали, трябва да се разграничават нещата, защото в крайна сметка ти на арената си сам и ти трябва да си заслужиш мястото, както всички сме го правили в играта. Нали, в неговия случай имаше и, нали, и 2 битки, но просто някакси чувствал го близък, въпреки всичко, и ми стана неприятно от това цялото нещо. Подейства ми със сигурност. Смяташ ли, че какъвто си човек навън, такъв си и в играта? Ами до голяма степен да. Има моменти, в които малко излизаш от рамката, защото все пак е игра и трябва да се предприемат някакви нали, за да можеш да продължиш напред, трябва по-стратегически да се действа и това не винаги отговаря на това, което ти би искал да направиш, ако си в реалния живот. Но въпреки това, горе-долу отговаря на това, което си извън. Говоря за чисто човешкото отношение към хората около тебе. Така че смятам, че има общо със сигурност. Има общо, да, категорично. Просто понякога в играта се случва така, че играта те поставя в позиция, в която ти никога не би могъл да бъдеш в живота извън нея. Така че играта е много интересен тест да видиш ти самият да изкараш черти от себе си, които до този момент не си виждал. Също. Може да се опознаеш в друга светлина, така да го кажа. Абсолютно. Кажи ми сега, стигаме до момента, в който вече Каролис отпадна и Радо беше доста лют в този момент. Опасяваше ли се, че може да реши да саботира племето в знак на протест? Че сте изпратили брат му на арената и той не се върна? Честно казано, извинявам се, честно казано, дочуваха се такива разни работи, че няма да се раздава и че ще саботира едва ли не. И аз бях много изненадана. В смисъл, не можех да повярвам, просто защото вече до този етап горе-долу сме се поопознали като хора и знам, че Радо няма да направи такова нещо. В смисъл, това е въпреки него. Каквото и да се е случило, нали, загубил е най-близкия си човек, той няма да постъпи по този начин и според мен той е против тези неща и не би трябвало да му минават през ума. И някакси, когато ни обясни, че няма да го прави, аз му вярвах. Вярвах му на думите, че няма да го направи. Вие с него също имахте доста конфликти. Защо беше това търкане на характери? Ами, просто в един момент, когато станахме с 4 жени и Радо, толкова много се нажежи обстановката, че буквално с нож се режеше напрежението. Той просто не искаше не можеше все още да възприеме това, че губи. Губи към стратегическата част. Просто нашата коалиция надделя над неговата и това може би не му даваше този мир и това го караш по някакъв начин да се... озлобява е много силно казано, но така... Разпалваше се често. Към нас. И търсеше постоянно за какво да ни захване. Така че, нали, да може и нашия престой, както и неговия, да е така неприятен за някакъв период от време. И му се получаваше. Успяваше да ни бъзне от време на време, докато накрая просто успяхме да се разберем, че няма да се случат така нещата. Идва много важен етап от играта, а именно, нали, разпадането на племената. И трябва да променим нещо, да направим и ни стъпка, но и той трябва да направи стъпка към нас, за да може да се случат нещата и да се сработим. Опитвам се да се поставя и на неговото място, защото съм сигурна, че това е тежко да бъдеш сам мъж сред толкова жени. И точно това е, което ти казваш, че е в губещата позиция. Един вид усеща, че е бил надигран. Така че при всички случаи не му е било лесно и това да се помири с вас също.
Аз го разбирам за което. Не е лесно да си с 4 жени, предполагам. Въпреки, че не сме гледали излишно да го притесняваме с нещо, но въпреки това не му е хубаво. Няма как. Мисля, че Силвия обаче имаше принос за това да му олекне в някаква степен, защото тя се опита да потърси път към него, да го утеши, да му покаже подкрепа, че има подкрепа в крайна сметка. Даже за момент си помислих, че Силвия би могла да заиграе с него. Има ли сте такова обсъждане, вие двете помежду си, да обърнете коалицията? Не. Аз не съм го допускала това нещо да се мисли в такава насока. Тя винаги ми е казала, че много го харесва като човек, много го уважава и по всичките й действия това си е личало. Даже ми е споделяла, че в началото си е мислила да играе точно с него, обаче просто не са намерили път един към друг и поради там обстоятелства покрай първия съвет, нещата се размиха и по-добре за това, което пък аз исках да направя. Съответно, просто тя най-много го усещаше. Те, като са си близки, по възраст, имаха си най-много общи теми извън самата игра. И искаше по някакъв начин да му помогне да се чувства по-добре, но не и чак да обръщаме по някакъв начин коалициите и да правим някакви преустройки. Мисля, ще да се запази женската коалиция. За момента си бяхте добре. Да. Ще стигнем до момента, в който не бяхте чак толкова добре. На битката, на която едно от племената трябваше да бъде разцепено, Радо и Силвия бяха точно хората, които са на ключовата позиция, именно на пъзела. Те не само, че не се справиха, но имаха много пререкания помежду си в стратегията на редене. Кой ги постави на тази позиция? Те ли пожелаха? Какво наложи точно двамата души, които имат такъв конфликт помежду си, да са на тази ключова позиция? Честно казано, те пожелаха да са на тази позиция и никой не им се противопостави. На всички ни беше ясно, че логически пъзел, мисля, че всички щяхме да сме с равни шансове, който и от нас да беше отишъл на него. И тъй като те изявиха желание, ние решихме останалите да не им го отнемаме. Искаха да поемат тая отговорност. Или те ще оправят всичко, или съответно при тях ще се случи погрома. И как ви се отразиха новите попълнения в племето? В началото всичко беше добре, защото властта още беше в нас. И нямаше от какво да се притесняваме. Имахме си нов пъзелист в лицето на Дейси. Калян, силен мъж, защото Радо беше с нас за съвсем кратко. Борисенко също така много доказал се на арената, изключително жилав, силен за килограмите си, бих казала. И тези въздушните елементи, там просто шапка му свалям. Няма кой да го бие там. Според мен. Колко пъти? 6 пъти трябваше да мина? Те му казват 6, ама за мен това си 12 минавания. Всъщност да, отиване, връщане. Тогава и двамата с Гешев имаха сериозни белези от това. Да. Не е много лесно и да знаеш, че и на следващия ден пък ти предстои битка, ти си похабил хвата в общи линии. Така че поздравявам и двамата за което, че си дадоха здравето до някаква степен за племето и в името на това да продължи племето. Аз също ги поздравявам. Бяха феноменални наистина и той, и Гризлито просто се представиха превъзходно. Пък Гешев, да си представиш човек на тези килограми, да го направи това толкова много пъти, наистина беше впечатляващо. Но изненади постоянно ни поднасяте вие всички участници, включително и ти. Наистина изненада страшно много с играта си като цяло. Благодаря. Когато ти каза, да, в началото всичко е било добре, но Калян постепенно започна сякаш да пуска тези мушички, които Радо пускаше. Радо са всили в Калян. Така изглеждаше, защото Калян до този момент беше по-тихия в вашето племе, след като си тръгна, явно нещо се е променило в него и
с идването си започна да разбутва добре установеното ви гнезденце. Точно така. Когато Радо си тръгна, защото Радо според мен беше по-изявения лидер и когато той беше в племето, затова Калян беше по-тих, според мен лично. Не, че му е мълчал за някакви неща, но просто в смисъл, изразявал си мнението, но просто Радо беше изявения, така да го кажем. И когато Радо си тръгна, на него му се отвори една възможност да покаже и той на какво е способен. Съответно, не се колеба да го използва този момент и успя да ни разедини. На него се дължи разпада на женската коалиция, признаваме му това нещо. Всъщност с Борисенко добре си колаборираха, тъй като това не е излъчено, но Борисенко малко го играеше такъв двоен агент. И да, идваше при нас с Силвия, водили сме разни разговори, обяснявал ни е колко много ни харесва, че сме силни жени, че би имал желание, нали, да играе с нас и разни такива неща, нали, с цел явно, нали, да краде някаква информация от нас. Но добре, че аз му нямах тогава такова доверие и бях като... Защото Силвия много го харесваше, бях някаква... Спокойно, чакай малко, ще видим какво ще се случи. И понеже той, нали, така искаше отведнага да започне да присъства на нашите женски разговори, което аз казах, че няма как, нали, да стане. Ако има нещо важно, ще обсъдим отделно, но няма как да го внедрим веднага. Не се стават по този начин нещата. Така, не знам, може би Стан го е приучил те много дълго време. Виж, за това не се бях замисляла, наистина възможно. И Стан го играеше двоен агент. Да е взел някой друг урок. От блатото, така. Доста време прекараха заедно, така че нищо чудно. Интересно беше избора на капитан, когато Калян даде гласа си към Силвия и тя беше много неочарована в този момент. Той само завърши това нещо. Ако не се лъжа, всъщност първи тръгна Борисенко. Въпросът е, че той видя, че ще има равенство и точно заради това равенство, ако си даде гласа за Силвия, както и направи, ще има конфликт, така да го кажем. Защо според теб Силвия тогава не беше готова и защо Силвия все пак пожела да бъде капитан? Честно казано, точно 5 минути преди да седнем на масата да обсъдим кой ще бъде капитан, тя не го искаше. Нали, ако трябва да съм откровена, тя не го искаше това капитанство, докато аз го исках. Аз исках да се изявя, исках да имам, нали, втора капитанска битка, защото от първата очевидно не бях доволна. И някакси така ми беше останал горчив вкус. Исках да чисто за себе си да си го изчистя това нещо. Но конфликт между нас за капитанство няма как да се зароди, защото дали аз ще съм капитан или ще бъде тя капитан, е без значение. Ние си имахме такова доверие, че дали двата гласа ще са в мен или ще са в нея, това не правеше разлика. Не знам защо си мисли толкова много, че примерно между нас може да се случи някакъв конфликт за нещо такова. Нямаше как да стане това нещо. Никога не бих се разсърдила, точно защото имам доверие и я виждам, че има потенциал, нали, и тя да вземе нещо за женската коалиция, явявайки се на капитанска битка. Може и да не е била целта конфликт, а по-скоро това да разклати Силвия, защото тя до този момент показваше явно, че не желаят капитанството. Може би на нея и повлия, да. Аз не го усетих тогава така, но после вече като видяхме развоя на събитията, всъщност се оказа, че е било ключов момент. Но на момента, когато се случи, не смятах, че кой знае какъв проблем. Просто даже исках да разбера, нали, защо им се връзва на къла, нали, в крайна сметка ти не го искаш, не си длъжен да го вземаш това капитанство. Добре, защо и го даде? Вие обсъдихте тогава. Защото тя на масата каза. Тя малко за мен беше неудобна ситуацията, точно защото аз тъмън да кажа, аз ще го взема, нали, защото знам, не защото искам да го измъкна под носа, ами защото знам, че тя не го иска. И в момента, в който тя каза на масата, аз ще го взема, дай ми го. И аз бях някаква, добре, вземи го, нали? В смисъл, нямам проблем, но
не можах да разбера какво точно се случи тогава в главата и общо взето. Странна беше ситуацията. Да, странна беше ситуацията. И мисля, че до голяма степен тя се постави най-вече в тази ситуация, защото не устоя на провокацията на Калоян. Мисля, че да, има нещо такова. Сама го направи това цялото нещо. Началото на разпада на женската коалиция стана с това, че номинирахте Деси. Защо бяхте решили да стреляте по нея в този момент? Смятахме, че мъжете все пак до някакъв момент още ще ни трябват. Прекалено рано беше, за да ги... Или не знам, поне тогава така си мислихме, че още е рано да ги махаме. И не знам защо искахме да си ги държим тях. И бяхме склонни да стреляме по Деси. Също така имахме си едно на ум, че примерно за пъзелите специално става въпрос. Тя би била много голяма пречка, ако се задържи по-нататъка. Ние не можем да я бием на някой логически пъзел, примерно, което би било ключово за нататъка. Докато, примерно, на пъзели с картинки смятам, че щяхме да се справим. Аз ги харесвам. Смятам, че не се показа много в играта, но мисля, че щях да се справя, ако се беше наложило да среди някой пъзел с картинка. Нали, при храбрите там имах един малък момент, в който откъсъчно се видя, че има нещо такова. И поради тази причина решихме, че ако имаме толкова силен пъзелист, за напред в игрите ще ни е много трудно, защото ние искахме да се съхраним така четирите. И така. Добре, това нещо обсъдихте ли го с Вики и с Поли? Да. Защо тогава, въпреки че сте го обсъждали и сте го коментирали четирите помежду си, Вики и Поли, особено Виктория на съвета, тя ви обвини, че вие сте виновни с Силвия за разпада на женската коалиция и за всички тези действия? Това ми е, може би, една от най-болните теми от цялото предаване. Разпада на женската коалиция. Аз лично тогава се почувствах много, много дискомфортно, много ми повлия на настройката. Заболя ме от цялото това нещо, защото наистина ги чувствах много близки и някак си не мислех, че има какво да ни бутне и това малко ме свари неподготвена. Беше обсъждано това нещо. И всъщност на самия съвет, когато Ралица ни зададе въпроса за тази женска коалиция ли сте, и всички казаха да, и аз си помислих, че все още има надежда. Тази коалиция все още има и аз няма да бъда човека, който ще прецака на финалната права нещата и ще гласувам така, както сме се разбрали, съответно за Деси, в разрив с това, което сме се говорили на масата преди това, което също беше проблем, защото това е втори път такава ситуация, в който аз предпочитам да се застъпя за коалицията си, мислейки си, че нея още я има. И всъщност мен ме заболя от това, когато се прибирахме, че Вики се обърна и каза, нямаше нужда да ме защитавате по някаква форма. И аз малко бях шах и мат тогава. Всъщност женската коалиция, тя можеше да продължи да се Можеше, абсолютно можеше Вие да продължи. Вие двете си, Силвия, Вики и Поли, вие продължавате да сте си мнозинството в племето. Капитанството е при вас с двата гласа. Имаше възможност след първия съвет да се седне, да се направим на ударени, че все едно нищо не е било, някакси да успеем да изгладим отношенията, да загърбим това, което се е случило тази вечер и което толкова много ни беше разклатило. Но не го направихме. За съжаление, този път нито една не предприе крачката. В това число аз също имам вина, защото аз също не съм отишла да го направя. Така че не... Излезе от ролята си на медиатор. Абсолютно. Пуснах юздите. На мен също ми дойде в повече. Почувствах се лично, може би, точно защото се почувствах лично обидена и ги приех нещата по този начин. И затова си казах, в един момент просто ми писна и просто си казах да става каквото ще и то наистина стана една голяма каша. Каша стана след това направо. От която в един момент се чудеше как да излезеш.
Мислиш ли, че Поли и Вики можеха да стигнат до този етап на предаването без теб, Силвия? А, не искам да звучи по този начин. Без женската коалиция, без коалицията, може би няма значение дали ще е Вики, Поли, аз или Силвия, която и да можеше да си отпадне по пътя преспокойно. Всичко се случва, всеки стъпва накриво на арената, не всеки ден ти е ден, не всяка игра е твоята игра. Така че бяхме си нужни една на друга. Със сигурност. Вярваш ли в кармата? О, да. Кармата ви застигна. Теб и Силвия. Радо беше толкова лют след като изпратихте него и Каролис и ви се закани, че ако има такава възможност, ще ви изпрати и вас двете една срещу друга. Не го направи той, но пък калата не се поколеба. Точно така. Да продължи го замести неговия в това нещо, да. Какво е да се изправиш срещу най-близкия си човек в играта? Много болезнено. Въпреки, че се изправихме една срещу друга, по принцип преди арената винаги сме си говорили за това, че ние сме там, за да играем тези игри и никой няма да дава задна. В смисъл такъв, имахме с някаква вътрешна уговорка между нас си, че ще играем, ще дадем всичко от себе си, без значение каква е битката. Никой няма причина за която да се сърди, си отишъл точно за това да играеш. Приятелството ни то ще остане. Нали? Дали тя ще ме победи, дали аз ще победя, това няма как да ни повлияе. Ние много добре знаем какъв път сме си извървяли двете, че една битка, нали, да ни скара едва ли не. И беше много неприятно, но пък в този конкретния случай нямаше друг начин. В смисъл, в едната битка едната трябваше да стане първа, в другата трябваше да стане първа, за да може да излезем и двете сухи от цялата ситуация. Нямаше по друг начин как да се завъртят нещата. И до първата битка, да кажем, че всичко вървеше горе-долу под контрол. И вече след това. Как те накара да се почувстваш това, че Силвия всъщност сподели, че тя е избрала да пусне и съответно да те спаси в този момент? Това е много, много благородна постъпка. Има много голямо уважение от мене това, което тя направи, защото смея да твърдя, че никой друг не би го направил това нещо за да пусне нарочно, за да ти даде път ти да продължиш. Защото на тия колове можехме да се седим до утре, честно казано, с нея. И двете сме малки и компактни. Но ето това те откроява. Това те показва, че ти си човек и че си повече. В смисъл, не всичко ти е на всяка цена. И това просто печели. Поне моето сърце, тая човечност у нея, успя да спечели. Че се вълнуваш. Буквално имам чувство, че във всеки момент ще се разплачеш. Това са хубави поводи за сълзите в очите ти, да знаеш, че наистина и след това приключение имаш приятел и човек, на който да разчиташ. Абсолютно. Винаги съм казала, че това е най-ценното. Да сме заобградени от хора, които наистина ги интересува как сме. След напускането на Силвия ти просто остана сама в племето и тогава спечелването на този залог беше твоята спасителна лодка. Замисли ли се за секунда дали това е правилно решение или просто веднага грабна възможността? Слушах много внимателно думите на Димо и всъщност аз нямах възможност преди това да знам дали Силвията е отпаднала или не. Всъщност аз винаги ги слушам много внимателно какво говорят с Ралица и когато чух да ми казва как аз държа собствената си съдба в моите ръце, всичко зависи от мен, че при силните ще ме номинират до дупка, за съжаление тогава усетих, че наистина съм сама в играта и нямах друг ход. В моите очи нямаше друг ход, освен да пробвам нещо ново. Аз и на двете места, и в двете племена щях да съм първи избор за съвет, но поне разликата беше, че при храбрите имах шанс да пробвам все пак по някакъв начин да променя нещата, защото отивам в една нова обстановка, социално може пък да се представя добре, да извъртя така нещата в моя полза, че
той правило за уседналост, дет го има, да не е за мен този път. Как те посрещнаха храбрите? Ами, на мен ми изглежда, че ме посрещат добре. Поне там, когато бях в играта. Помислих си, че ми се зарадваха. Помислих си, че се зарадваха на цялата информация, която все пак им предоставих, защото тя им беше нужна. Но сега, когато гледам отстрани епизодите и слушам синхрони на определени хора, си давам ясната сметка каква завеса съм имала пред очите за поведението на някои хора и като цяло за играта. Аз така го виждам. Ти отиде в племето в момент, в който вече беше така понапрегнато. Почти финалната седмица се вижда, както се казва. И това, че още един силен персонаж като теб отива там и си заявява позицията, не беше много изгодно в случая на Мартин и Добрин. И може би заради това така се създаваше по-голямо напрежение. Така е. Всъщност на тях, колкото и да не съм била остра, въпреки това, че си нося характера и смелостта с мене си и си заявявам това, което си мисля, това, което ми е на сърцето, тя ги смути, защото те са свикнали бяха свикнали хората около тях само да ги слушат. По никакъв начин, нали, никой не се е възпротивявал. Да се изразяват против това, което казват. Да, абсолютно и против тяхното поведение, защото то в един момент, за съжаление, в моите очи просто беше под всякаква критика. За мен не е окей да се държиш така с хората около тебе. Да, играе. Да, стратегиите, аз съм съгласна с тях. Шапка им свалям за стратегиите и всички тези ходове, но социалната им игра за мен, тяхната е слаба. Как прие постъпката на Маги, когато си тръгна от стаята, след като вече беше дошла при теб? Ами, не се обидих. То на Маги няма как да й се сърдиш за каквото и да било. Беше ми странно цялото нещо. Аз се усетих, че има проблем още в момента, в който тя започна да се държи, нали, по-така. Тя си е и затворена, по-свитичка и просто веднага го усетих и се казах, не, аз може би направих, нали, някаква грешка по някакъв начин. Се почувствах, че се едно съм я накарала да сме заедно в стаята, което пък мен ме накара да се чувствам неудобно, което нищо общо нямаше. Аз просто в главата ми не допусках и мисъл, която да сме само две жени в цялата резиденция. Да сте в отделни стаи. И да сме в отделни стаи или пък, че тя ще иска да бъде с мъж в стая. Мен това просто не ми минаваше по никакъв начин през главата. Не го допусках и може би заради това така веднага си казах, ние сме жените и ще сме в една стая. Колко пък да си говорим за стратегии в тая стая? Не знам, ама... може да се говорят за стратегии, определено. Не ми беше това идеята, поне на мен със сигурност. Просто чисто по-женски смятах, че може би така ще е най-комфортно за двете ни, но това може би е било в моята глава. Явно, да. Защо прие с такава неохота предложението на Добрин за това ти да бъдеш номинирана, ако се стигне до съвета? Защото, честно казано, аз така ме бяха омагьосали. Просто там, в това племе, много трудно се играе. И когато нямаш с кого, бих казала, защото аз нееднократно съм водила разговори с маги и съм се опитвала да променя. Това не са излъчвани, чак вече накрая са излъчени, но аз не веднъж съм водила този разговор с маги и съм се опитвала чрез нея да пробия към Мики, защото той по някаква причина не искаше да води някаква комуникация с мене и не се чувствах сигурна да отида и да говоря директно с него, защото знаех, че той ще отиде, ще каже и това директно ще ми сложи примката на врата и трябваше някакси по-умно да измисля как да маневрирам в цялата тая ситуация. Опита се да стигнеш до Микияй чрез маги, може би? Да, точно, защото
тя ми беше дала на мен дума, че няма да казва за тези разговори, които ние водим, а ще се опита едва ли не от свое лице да сложи някаква друга идея на масата, да се опита да насочи погледа му в друга посока, нали, чрез тези неща, които аз си казвам, разбира се. Да видим дали не може нещо да се случи, но не получих никаква обратна връзка за това и съответно се наложи да играе временно с тях, защото нямаш избор. Или се правиш много силен и отиваш директно на елиминация, или се опитваш да намериш някакъв друг вариант, в който да оцелееш. И всъщност тогава си мислех, поне те така се опитваха да го изкарат, че е много благородно. Аз съм преди... Не, че имаше един тънък момент, в който се опитваха да изкарат, че аз съм преди Мики и Маги, но това нямало как да го кажат, не знам си какво си. И аз така някакси вярвах. Викам, окей, тук нещо... така, ред флакс, нали? И аз искам последна седмица, не ми се ходи на финали, без пукнат грош. Цял сезон мина, нищо не съм изкарала. Не може, нали, много исках да се явя на арената и ми се играеше и просто беше добре дошло за мен. И добре, че сблъскаха моите желания с така или иначе нещата, които щяха да се случат, защото добре, че беше Ралица, която да ми отвори очите и да ми каже, че не, мила, не са точно така нещата, не си преди Маги и Микея, ами си баш последна и ти ще си първата, която ще изгориш. Просто те се опитваха да му убедят в нещо, което не беше истина и те много добре знаеха, че не е така. И не знам защо ме мислиха за чак толкова глупава и наивна. Какво мислиш за играта на Добрин Мартин? Това е основната тема в този сезон. Трябва ли да има фейрплей в Игри на волята? Абсолютно. Това е за мен задължително. Не може да са ни вкарали там масово спортисти, специално пък и в този сезон. И да се случват такива неща като саботажи. За мен това е недопустимо. За мен саботажа това е слабост. Това означава, че ти не знаеш по какъв друг начин да се справиш с проблемите, които имаш в играта и не можеш да предприемеш абсолютно никакъв друг стратегически ход, че да стигнеш до това да саботираш. За мен това е недопустимо и аз не го толерирам. И никога не би ми минало през главата да направя нещо такова в игрите и където и да било. А дори не съм професионален атлет, а просто любител. Доколкото поведението им, никой не те кара как да се държиш. В смисъл такъв... Аз съм толкова разочарована, точно защото сега виждам каква е била истината. Там, когато бях в играта, Мартин специално не е имал смелостта да дойде да ми каже нещата в очите точно такива, каквито са, каквито ги чувам по синхрони. Ти си такава, такава и такава. Ери си какво си, ери си що си. Всичко е било много миличко, много заобиколно, много така с благ тон. Аз пък съм била привърженик на другото. За мен няма кой да е изненадан, примерно, от мой синхрон, защото каквото съм казала на синхрон, това съм имала смелостта да отида и да му кажа в очите на същия този човек. И за мен това е начинът, по който трябва да се играе играта. Трябва да можеш да си казваш нещата такива, каквито са, и да си заставаш за думите, а не после да се гледаме по телевизията. И аз винаги съм била за това да пазя достоинството на хората, които после ще се гледат. И семейството им то ще гледа. Огорчена си много. Да. Говорила ли си с тях след предаването? Много. Не. В смисъл, имала съм по един разговор с двамата. С Добрин се засякахме на рождения ден на Вики. Тогава още не бях се прехвърлила в премието на храбрите. Нямах представа, нали, за какво става въпрос. След тези епизоди виждала ли си с тях? Не. Чувала ли си се? Мартин ми писа да ми се извини за нещо конкретно, което е казал, но разговорът ни беше изключително кратък и така личеше, че няма какво, нали, повече да ми каже.
както може би и аз на него. Разбирам това огорчение и аз съм го имала, но ти казвам, че с времето ще отмине. И това все пак е една игра. Точно така. Така че не го приемай толкова лично. Понякога хората се самозабравят в хода на тази игра и може би при тях точно това се е случило. Аз съм съгласна с това. Съгласна съм, че е игра. Аз в никакъв случай не съм злопаметен човек. Мен бързо ми минават нещата. Личи си, че да, в някакъв момент с Радо сме били опозиционни коалиции, ама пък Радо ми беше най-голямата подкрепа в края на играта, така че добре, че беше Радо. И той да ми застане до мен за някакъв кратък период от време. Така че със сигурност не съм злопаметна, просто това, което чуваш сега, разбирам те. Между другото, аз бях същата в моята финална седмица. Тогава вече бях в едни прилични, нормални, хубави отношения с повечето, с които сме играли в един момент. Аз гледам синхрони и гледам как ме редят. И въпреки, че знам, че вече това е минало, те са говорили тези неща тогава, сега знам в какви отношения сме, усещането беше много неприятно. Не си отидох на финала. Не отидох заедно с всички останали, които се събраха. И не защото се правих на интересна или нещо такова, просто защото знаех, че в този момент емоцията все още гори в мен и аз ако отида, ще престъпя себе си. Няма да се чувствам приятно в тази обстановка. Ще има едни изкуствени усмивки, поздрави и така нататък, при положение, че огорчението все още не ми е минало. Знаех, че ще настъпи този момент, просто не беше точно тогава, когато се излъчваше. Така че те разбирам. Но то не са само синхроните, просто аз все още не мога да забравя начина, по който не само мен, аз смея да твърдя и други хора са карали да се чувстваме по арената, се едно малко или много не сме достойни за там, как можем да грешим. Стига хора, човеци сме, всеки греши, на всеки може да се случи. Не сме по-малко важни. Малко в един момент тази арогантност ми идваше в повече, честно казвам. Това е твоята женска същност. Всепрощаваща, разбираща, приемаща. Да, разбери и мъжката твърдост. Штропнем и това е. Вярно е. Емоцията просто позволява на жената по съвсем различен начин да гледа на нещата и точно това, което казваш, хора сме, грешим. И аз го приемам по този начин, но не всички. Това може би е нещо, за което да се хванеш, за да може точно този играч да бъде на мушката ти. Добре. Ако можем така да го оправдаем, окей. Но аз не се опитвам да оправдавам никого. Наистина се опитвам просто да анализирам поведението на всеки един и както ти казваш, нали, да прощаваме, те имат различен стил игра. Точно това е. Различен стил игра оценявам, анализирам. С едни неща съм съгласна, с други не. Така е. Всеки е намерил своя начин. Под някаква форма. Това на момента му се е струвало най-правилното, защото всички сега като гледаме си откриваме грешки и си казваме, тук може да не правя така, може да не еди си какво си. Да, това важи за абсолютно всички, така че окей. В смисъл, така са преценили, така са направили. Стигаме до финалната седмица. Имаше ли предположение, че може да влезе някой друг от блатото или от някаква друга локация, от брега, например? Защото имаше един епизод, в който Ралица и Димо ви подсказаха, че тези локации уж не са закрити. Не предполагах. Той заради това те близките кадри бяха и така, очите ми бяха с една огромна усмивка, защото аз му се зарадвах, чисто човешки, много му се зарадвах, като го видях Радо. Той заслужава да е сред финалистите. Много даде, много се раздаде наистина. Така че аз наистина искрено му се зарадвах и дори в този момент дори не си спомнях коалиции, женски, вражди, работи, чисто човешки. Такава хубава емоция ма обзе за него и си казах, много се радвам. Браво, много се радвам, че е тук. Да, радвам се, че всички тези трудности, които със сигурност не са били малко, той ще ни разкаже, но аз се радвам, че той е успял и че е бил отново достатъчно силен да се справи с тях.
И като по поръчка на съдбата, първата битка, борбата за големия имунитет беше точно между вас двамата. Да. Доколкото разбрах, си имала проблеми с стъпалата дълго време. Оправи ли се вече това, сетивността ти? Честно казано, допреди около 20 на дена все още не се бях възстановила. Вече всичко е наред, слава богу. Но това много ми повлия в финалната седмица след тази игра. Не беше това, което беше. Особено имах много големи проблеми в тази игра с въженцето, с плочките, спасение. Аз просто наистина не знаех дали съм стъпила. Аз не усещах. Нямах абсолютно никаква чувствителност, особено на левия си крак. И заради това имах и толкова проблеми. На едно и също място се затруднявах да минавам. И още по-неприятно ми стана, когато слушах, нали, отзаде комбината как ме обсъждат. Въпреки че те много добре знаеха за здравословното ми състояние, всички бяха наясно. И заради това казвам, че ми е горчиво, защото не е окей да правиш така, когато да знаеш каква е истината. Съгласна съм. Комбината, ти играеш още тогава с тях? Не. Така изглежда, но не. Аз не съм... Тогава, когато им казах да, първо, нали, на люлката, ако за този момент става въпрос, го казах с направо с 300 зора. Личеше си дългата пауза и как не искам. Обаче нямаше какво да направя. За съжаление, Деси беше паднала. Те не искаха да изправят, да си помислят да изправят Мартин или Добрин срещу Деси. И абсолютно всички планове пропаднаха за миг в канала. И никой не потърси път към мен. И аз просто отново останах висяща. И какво да направиш в този момент? Нямаш какво да направиш. Казваш... Освен да играеш тяхната игра. Да. Примиряваш се малко или много, защото наистина нямаш какво да направиш. Абсолютно аз ги виждах силните, никой, така всички ме избягваха. Мен беше ясно, че искат да ме номинират. Нали? То се усеща, когато ти си на мушката, нали, неудобно им е да те погледнат в очите. Да. И какво да ходя да ги карам да говорим? За какво да говорим? Те нямаше да искат. Ще да е много... И все пак това, че игра преди тази битка вече, тотално да решиш, че ще си от другата страна и ще си срещу тях, това да си с тях ти помогне да си спечелиш доста грошове. Вярно, на косъм беше. Да, добре, че бяха така... да съвпаднат нещата. Какво да ти кажа, Игри на волята е наистина големи изненади може да ти приготви и до последно аз, когато участвах, знаех, че битката, независимо докъде си стигнал в играта, дали на арената си изоставал или не, просто трябва да не спираш до последния момент. Абсолютно. Всяка секунда е важна. Mm-hmm. И ти го доказа с тази битка, защото просто мал шанс на Калоян да му се срути точно в този момент колата. Просто знам, че в тези неща съм най-добра. В инфарктните ситуации не знам как го правя. Не знам, може да съм много емоционална извън арената, обаче като стане въпрос да се прави нещо, аз съм на 300% вътре в това нещо и няма какво да се обърка. Един път усетих, нали, зверски натиск и зверско така напрежение, което да ми обърка играта и това беше, когато играхме лабиринт, топчето. От всички пипкави работи, които съм правила в игрите до този момент. Те и тогава не ти помогнаха много, всъщност, да. Твоето племе с настоятелството отстрани. Хайде, давай. Да. И с ядосването. Анджи, какво се обърка с тези чаши и чинийки? Подозирам, че не си била сервитьорка през живота си. Не съм била. Всъщност, кулата ми беше много добре построена. Аз го знаех, аз го виждах. Проблема беше това, че не можех да устоя. Да, на другите лоста им идваше така се едно, те могат да го натиснат, докато на мен ми беше и така почти до главата. В един момент този сервис си тежи много, много на място си тежи. Аз не мога да го удържа повече това нещо. И то също така вече през следващата чашка, чиника или там каквото беше казал Димо, аз даже нямаше и да достигам. Аз нямаше да го сложа на кулата. Да, за мен беше предначертана тая битка. Всъщност, като видях, че изпускат
толкова бързо след мен и си казах, можеш и да... Нещо, Да. ма то вече е късмета, там по-скоро късмета, но самата игра със сигурност не беше моята игра, нямаше как да... Направих най-доброто, което смятам, че можех да направя специално за тази битка. Така е, някои зрители може би не си дават сметка за анатомичните особености, Въобще. но има битки, които категорично зависят точно от това нещо и битката с кръста, не спирам да я давам като пример, тази битка с кръста определено много зависи Толкова какви много форми исках имаш. да ми се падне. Толкова много исках да ми се падне. На теб щеше да ти е доста удобно, защото ти щеше да си се отпуснала повечко на ръцете си, докато на високите им е отвратително, защото те са в една изкривена позиция, на хората с по-пишни форми, като нали, здравите телосложения също им е по-трудно. Така че много зависи, а и ти там, поне в нашия сезон, имаше различни видове височина. Мисля, че и този път бяха нагласени, бяха калибрирани по някакъв начин. Но да, ние пак си ги избирахме всъщност и въпросът е дали ще успееш да стигнеш първи до твоята височина и ти докато не се качиш няма как да установиш дали. Бой за кръста. Ужас! Тези битки определено. Аз се чувствам наистина за тази с коловете и за сетивността. Това е най-тежката битка, която съм играла. Наистина много травми ми нанесе, пък съм била отгоре до долу цял сезон ужулена, учукана. А и ти заставаш на тези битки и си казваш, то сега ще мине, тук ще изпадаме за 5-10 минути и знаеш накрая, че трябва да стискаш за час и половина на това нещо. Да, беше шок. За всички ни беше шок. 90 минути почти седяхме с радо на тия колове. А можеше и още, нали, ако нещо, нали, там плюс-минус 10 минути, примерно. Примерно, не знам. Анджи, съжаляваш ли за нещо от играта си? За някои думи или ход, който си направила? По принцип, винаги съм казвала, че не трябва да се съжалява. Нещо, което се е случило, така е трябвало да се случи. После като, особено в нашия случай, когато имаш възможност да ги видиш тия неща нагледно отстрани, как изглеждат, просто трябва да си вземеш урока, но не и да съжаляваш. Защото и да съжаляваш и да не съжаляваш, че нищо не можеш да промениш. Въпросът е от тук насетне как ще действаш. Ако нещо си видял, че не си направил окей, отиваш, търсиш човека, връзка с него, казваш така и така, не съм бил прав за това и това, сега го виждам. Ако си наранил някой, задължително прошка от този човек. И по този начин според мен се случват нещата, но да съжаляваш за нещо, по-скоро не. Има ли разлика между Анджи преди Игри на волята и след Игри на волята? Има разлика. Тази игра направо толкова много те променя, поставяте в такива ситуации, че просто те поставя в такива ситуации, че си длъжен да се справиш с тях. Там няма къде да избягаш, няма къде да се скриеш. Както се казва, изправяш се срещу страховете си и просто си длъжен да се пребориш с тях. Показва ти много качества, които притежаваш, а никога не си подозирал. Показва ти и негативните ти черти също така, които също не си виждал. Учите на много неща. Със сигурност и да оценяваш много повече това, което имаш, хората около тебе най-вече, здравето си, всичко. Храната, абсолютно всичко. Просто гледаш на света с други очи, насищаш се по-бързо, по-малко ти трябва и то само тези малките стойностните неща. Всичко останало... Една добра школовка е Игри на волята. Абсолютно. И колкото по-дълго време оцелееш в играта, толкова повече уроци натрупваш. Точно така. Кой според теб е най-достоен да спечели от 4-мата останали претенденти? Ами аз си казах и на арената, ще си стискам палци за Радо и за мен той трябва да е победителя. Аз стискам палци на Радо. Така че, въпреки че и Гешев много харесвам като игра, но ако трябва да избера, аз просто съм по-пристрастна и ще си кажа Радо. Разкажи ми някоя забавна случка. Ами те тук всички където са минали, но са ги разказвали, да. Аз имам наистина 2 момента, в които много съм се смяла, ама така, че да не мога да седя на краката, които, нали, рядко се случва чак по този начин. Едната е така
известната за теб вечеря с въпросните гъби на Каролис. Тя ни е ясна на всички. Друга случка обаче, бяхме си само аз и Силвето в стаята и си говорим там нещо по-женски. На Силвето и хрумва някаква идея. Давай сега тук на жените ще си измисляме някакви прякори. И аз, какви прякори, бе, Силве, да не сме на 5, примерно. И тя почва да изрежда някакви брутални. Сега няма да ги споделя тук. И направо така сме се попикали да се смеем. Редактора не може да свари, да се качи, да разбере за какво става въпрос. Викаш, нещо да, какво изпуска. изпускам? Кажете ми. И аз не мога да му кажа, аз съм се размазала вече на пода, такова не мога да стана, не мога едно изречение, една дума не мога да, нищо не мога да кажа много. Наистина този спомен просто така ми е останал. Мил момент много от мил резиденцията. Анджи, преди да продължим с въпросите от лично естество, ти предлагам да се заредим с малко енергия от Hell Energy. Дринк. На здраве. И сега да си поговорим малко повече за теб. Знам, че се занимаваш с дентална медицина и практикуваш и го учиш това нещо в момента. Предстои ти да завършиш, нали така? Да, точно така. Не го практикувам извън университета. Само това, което е в университета. Все още съм си студентка, но работим от 4-ти курс и с пациенти. Имаме си практическата част. И в момента съм 6-ти курс. На финалната права съм. Имам 2 положени държавни изпита, успешно взети. И ми остават само още 4. И ще 4 държавни. Общо 6. Да. По всичките ни специални предмети имаме по един държавен изпит. А дентална медицина, но какво точно, в коя ниша си се ориентирала? Не съм се ориентирала към нещо конкретно. За специализация, предполагам, че ме питаш. Смятам, че има възможност добре да се справиш, ако ходиш на курсове, примерно. Но преди да стигна до тази част, искам да поработя. Просто за да разбера какво наистина ми харесва. Не да си мисля, че нещо ми харесва. За малкото работа, която сме видяли в университета и, нали, както се казва, да се подлъжа. Искам да съм опитала хубаво от всичко, за да мога да взема правилното решение и тогава евентуално, нали, да специализирам или съответно да се насоча към конкретните курсове, които са в тази дадената сфера. Какви са ти наблюденията? Смяташ ли, че хората се грижат достатъчно за профилактиката на зъбното си здраве? За съжаление не. Това е много болна тема за мен, че на профилактиката въобще не се обръща внимание. При нас идват хора с проблеми вече. Много напреднали проблеми и за съжаление то просто не се преподава и от поколение на поколение. Идвали са и дечица, които просто, нали, сега майката идва и ми казва, тия зъбки ще паднат. Нали, идва детето, пък те са му постоянните зъбки. Нали, толкова много не се знае дори кои са постоянните и от млечните зъби, че, нали, проблемите са много дълбоки и според мен имаме липса на... В училище трябва да се говори повече за това, трябва да се направят кампании, според мен, да се обяснява най-елементарно. То не са много нещата, които можеш да направиш, за да се предпазиш от тези неща, нали, от заболяванията като цяло. Но то просто отсъства. Няма го. И никой не го счита за важно. Идва се, когато вече има болка. Когато има болка, проблема е напреднал и е по-скоро необратим. А не смяташ ли, че и от финансова гледна точка това също е голяма пречка за хората да поддържат? Именно от финансова гледна точка, ако се прави тази превенция, няма да се стига до тези големи разходи. Големите разходи идват тогава, когато има големи проблеми. Когато няма проблеми, разходи няма. Каква е превенцията? Превенцията е... важна е оралната хигиена, важно е с каква храна се храним. Трябва да се обръща внимание на всичко това, нали? Майката трябва да обяснява на детето от най-ранна детска възраст как се случват нещата, но на майката съответно също трябва да й бъде обяснено, за да може тя да знае и да казва на своите деца как точно се случват нещата. Контактуваш, предполагам, с много хора покрай специалността си, покрай
уроците, покрай студентството и изобщо професията си, изморява ли те този непрекъснат контакт с тях? Ами, не, на мен ми е много приятно да си комуникирам с тях. Обичам всичките си пациенти, благодарна съм за което, защото все пак ние сме още студенти. Те идват и ни дават, поверяват ни здравето си, доверяват ни се безрезервно. Естествено всичко е под стриктен контрол, постоянно сме с преподаватели, всичко се проверява. И въпреки това, нали, поради тази причина аз съм много благодарна, защото както аз помагам на тях, така и те помагат на мен и уважението смятаме взаимно. А защо избра тази специалност? Много ми харесва да правя хората щастливи. Честно казвам, аз се колебаех, понеже много обичаме животните, дали ще е ветеринарна или, нали, някаква хуманна, но избрах денталната медицина, защото се смятам като човек, който има внимание към детайла, а това знаем е много финна работа и съответно това нещо, комбинацията с това, че искам да дарявам здраве, мисля, че това беше най-правилният избор за мен. Анджи, има ли човек до теб? За съжаление, няма човек до мен. Не си открила такъв? Не съм открила любовта. Надявам се, че и на мен ще ми се случи това щастие. Пожелавам ти го. Благодаря. А какъв е човекът, който търсим за Анджи? Какви качества трябва да притежава мъжа до теб? Трябва да е... нямам някакъв шаблон, по който да си ги търся или да си ги избирам. Просто искам да е добър човек. Да е човек, който ще ме уважава, ще ми го показва, ще показва любовта си, няма да се притеснява от това. Защото знаем, мъжете в днешно време, нали, са така много корави, не искат да си показват емоциите, чувствата, горделиви са, ще е грижовен и просто ще се подкрепяме. Общо взето да е амбициозен, също това е много важно. Нали, трябва да има някаква мисъл за напред, да му работи мозъка, както се казва. И разбира се, спорта като неизменна част от мен, предполагам, че би било хубаво и моята половинка да има някакви елементарни навици за да поддържа здравето си. Мислиш ли, че романтиката в днешно време е отживелица? Не, аз съм толкова романтична натура. И... Ти да, но като цяло наблюдаваш ли такава тенденция? В мъжете ли? И в мъжете, и в жените. Наблюдава се, за съжаление се наблюдава, че хората вече искат да имат много, правейки нищо в замяна. Няма го това старание, няма го този чар в това да отидеш, да се пребореш едва ли не за вниманието на твоята дама, нали. Няма ги тези малките неща, които да я докоснат, да я спечелят. Всички искат, нали, като се запознаем, здрасти, как си? Да няма много усилия. Няма усилия и вече е всичко готово. Не става така нещата. Общо взето. Анджи, време е за един специален въпрос от Viva.com, който ще ти задам от най-новият смартфон Viva.com 5G Pro. Слушаш ли внимателно? Супер, готова съм. Давай, стреляй. Какво ти липсваше най-много в Игри на волята? Семейството ми. Това е най-главната ми движеща сила и най-голямата ми слабост. Семейството. Говориш ли си често с тях? Да, разбира се. Смятам, че особено пък с майка ми имаме много силна изградена връзка и честно казано, игрите ми помогнаха да го доосъзная това нещо, че колко много съм зависима, но не защото не мога самостоятелно да се справям с нещата, напротив, нали, живея сама самостоятелна съм, просто колко много имам нужда да споделиш нея. Да, точно така. От Viva.com са ти подготвили и една много приятна изненадка. Благодаря много. Слушалки, с които можеш да си слушаш музика, да си говориш с мама и да си споделяш колкото искаш. Благодаря. Много благодаря. Анджи, продължаваме с въпросите за Игри на волята и по-точно да те върна на частта, в която ти беше на кастинги. Как се случиха при теб нещата? Ами, честно казвам, кастингите минаха добре. Особено физическата част. Мина много добре, според мен. Успях да ги смаям още от физическите.
И честно казано, колкото ми беше добре, толкова и не исках да се знае, защото аз много исках да се крия. Аз не исках такива предварителни познанства с хората. Исках да съм по-инкогнито, както се казва, да не се знае много за мене. Обаче там всички шушукат и като си направил нещо, няма как да го скриеш, примерно. И то се почва от уста на уста, от уста на уста. И аз бях, не, моля ви, хора, нищо не съм направила, нищо не се е случило. Прояви се като куршумче още на кастингите. Аз така си те кръстих, между другото. Малкото куршумче. О, благодаря. Просто беше, наистина ми направи впечатление на арената, още от самото начало. Категорично това не е направо впечатление само на мен. Да, чувала съм и от сорта на атомна калинка. Това също е също много сладко. Да, има разни бисери. Прякори. Да, има много. Чела съм тук и там. А имаше ли някакъв компонент от кастингите, който те затрудни, който те постави в позиция, в която да се колебаеш сега? Дали ще ме изберат, дали ще ми се обадят или не? Ами честно казано, чак така не. Някакси още от първото позвъняване, за да ме повикат за бягането, някакси знаех, че ще ми се случат нещата. Така, шесто чувство, усещал го. А пък е всъщност първата година, в която ми се обаждат въобще и първа година, в която ходя на кастинги, а не като те не съм си пускала анкетата. Аз съм много голям фен, нали, на предаването. Гледам го от първи сезон. Нали, вълнувам се. Както казах и на арената, мисля, че пред Димо и пред Ралица, толкова съм казвала на моите родители, ще видите, ще ме вземат, ще видите, ще ме вземат. И така са ми се смяли. Да, ще те вземат. Сигурни сме, нали? И в крайна сметка, когато нещо много искаш, когато се бориш и полагаш нужните усилия, това всичкото се отплаща. Отблагодари ти се в Благодари крайна се, сметка. Да. Какъв съвет би дала на хората, които искат да се явят на кастингите тази година? Хора, бъдете себе си, не изневерявайте на себе си, не се правете излишно на по-интересни, отколкото сте. Смятам, че с собствения си чар ще успеете да впечатлите. Също така, не се предавайте, колкото и да има провокации, натиск. Отстоявайте мнението, отстоявайте позицията си. Не давайте да ви се качват на главата, бъдете твърди, решителни и смятам, че това много ще ви помогне и ще е в плюс само за вас. Скъпи зрители, ако и вие сте готови да тествате себе си в Игри на волята, запишете се за кастинг на nova.bg/игри. Определено ви очакват големи приключения, ако бъдете избрани. Със сигурност. Анджи, ако получиш шанса да участваш в All Stars, би ли го приела? Това е въпрос, на който много се колебая какъв отговор да дам. В момента, в който се сетя за арената, за игрите, Боже, сприма да не отида още сега. На секундата на момента, арената, това е малко като наркотик. Искаш още и още, никога не можеш да се насичиш. Вкарва ти такива емоции, които няма по какъв друг начин да си ги вземеш, откъдето и да било другаде. Също така, нали, хората, с които се срещаш, те са най-различни, учат те на много неща, но пътят е много тежък, бих казала, така че не знам. Трябва да си помисля много добре. Все още трябва да мине време. Трябва да мине. Имам някакви неща, които искам да излекувам за себе си, но познавайки се по принцип, как бързо забравям за лошото, нищо чудно, ако случайно ме потърсят за кастинг битка, да те видим в другия сезон. Да. Ето сега, докато си размишляваш, аз ти подарявам тениска, официалния мърч на Игри на Благодаря волята, много. За да те подсеща за адреналина на арената. И за хубавите спомени. Защото те със сигурност не са малко. Въобще, даже са повече отколкото негативните. Имаш ли финални думи към зрителите? Това, което искам да припомня на зрителите е това да са по-добри. Имам чувство, че на моменти забравяме да сме добри един към друг. Уважавайте се, зачитайте успехите на другите, казвайте нещата на глас, такива каквито ги чувствате, защото повярвайте ми, ако само си ги мислите, никой друг няма да разбере за тях. Така че изразявайте го това нещо, пускайте го от себе си, може само да спечелите.
А пък специално за феновете и за, нали, на Игри на волята и за тези, които искат да кандидатстват за следващия сезон, това, което казах, нали, отделно на бъдете себе си, никога не спирайте да вярвате. Никой не може да ви отнеме това, което си носите вътре в сърцето. Така че без значение кой какво ви казва, ма ти няма да се справиш, ма ти така, ма ти иначе, вие продължавайте да вярвате, нещата се случват и то винаги се случват по най-добрия начин, така че това е най-голямото ви оръжие, най-голямата сила, която разполагате. Анджи, благодаря ти много за хубавите думи. Ти си една емоция, кълбо от взривоопасна сила, която определено зарежда около себе си всички. Зрителите със сигурност се насладиха на твоето участие. Надявам се да ви е било интересно и нейното гостуване, защото Анджи разкри доста неща и за себе си, и за това какво се случи в крайна сметка в развоя на нейната игра. Благодаря ви, скъпи зрители, че останахте до края. Благодарим и на Hella Energy Drink, че направиха този епизод възможен. Вие не пропускайте да гледате епизодите, които предстоят, защото не знаете какво ви очаква. До нови срещи, скъпи зрители!